Здравейте, казвам се Мери. Реших да направя един отделен клип, тъй като моите клипове, така да кажа, повечето. Информацията, която е в тях, това е за грим, лайфстайл. Също така искам да ви дам малко повече информация за себе си, за да ме опознаете. Първо ще кажа, че се казвам Мирена, но моите приятели и повече хора, които ме познават, ме знаят като Мери. Родена съм в град Варна, след това се преместих и живях около 4 години в София. От тази година живея в Лондон, където всъщност уча актьорско за сцена и медия. Stage and media. Също така се занимавам с фотография, като фрилансър фотографър. Занимавам се също така, всъщност главното нещо, което работя е като гримьор. Обичам да стоя от другата страна на камерата, затова ми е малко неудобно, когато трябва да говоря пред камера. И макар, че това правя, всъщност от това уча, не знам защо, когато правя тези клипове, всъщност ми е доста трудно. Обичам да ги правя, защото по някакъв начин се виквам и така се сприятелявам с камерата от тази страна, защото обикновено съм от другата страна. Зодия Близнаци съм, родена съм на 12 юни 1996, което ме прави на почти 20 години. Така, тъй като някои клипове говоря на английски, в други на български, сега ще обясня и за това. Бях решила, че искам да превърна канала си, да го превърна на английски език, защото не е заради повече гледания или нещо такова. Беше заради клиентите, с които работя, тъй като много хора, примерно, ме питат имаш ли канал или къде мога да те намеря. Аз казвам да, нали, имам YouTube канал, можете там да ме намерите. Но в същото време аз говоря на български на клиповете и всъщност хората нищо няма да разберат. В същото време има клипове, в които обяснявам за някакви неща и продукти. Особено когато говоря за българска козметика, така много ми е, как да кажа, обичам особено тези клипове да показвам на моите клиенти, за да ги запозная с нашата българска козметика, тъй като аз съм страхотен фен на българска козметика. Та причините всъщност бяха доста, поради които исках да премина на английски. Интересна истината опитах, но е доста трудно, не съм се отказала. Но реших, че ще направя други неща, които ще са на английски и ще бъдат отправени към моите клиенти, защото не смятам, че е много професионално всъщност това да ми е като визитка. Не смятам, че това е достатъчно професионално, затова просто реших, че ще оставя блога си на английски език и всеки е добре дошъл и в моят блог, макар че блога ще остане на английски. Но все пак реших, че ще превърна клиповете си и ще ги върна на български език, тъй като ми е доста по-лесно да обяснявам. Макар че самите техники всъщност са на английски, така че извинете ме понякога. Понякога някои думи просто ми идват на английски и ми е много по-лесно да ги кажа на английски, отколкото на български. Друго странно нещо, което може би няма да свържете, т.е. може да ви направи впечатление. Каналът ми се казва Holisticated, което е основано на думата холистик, което означава човек, който е доста свързан с природата. С натурални неща, remedies и така нататък. Тъй като имам естествено клипове, в които всъщност се гримирам, гримовете или нещата, които използвам, не са органик или натурални. Т.е. съответно това не се свързва с името, с което съм поставила. Също сега искам да обясня и за това. Винаги съм обичала натуралният грим, органик гримът, в буквалния смисъл, които са направени без парабени, които са веган, които не са тествани върху животни и така нататък. Но тъй като това ми е работата, съответно ми е много трудно да направя едно такова разграничение, тъй като клиентите доста често просто си търсят, примерно, най-известната пудра на Marilou или фондотена на Mac и някакви такива неща. И те си държат на тези неща, затова на мен ми е много трудно, съответно, да ги отрежа. Но с времето, така, убеждавам клиентите, че наистина всъщност това, че фондотена е органик и натурален, не го прави по-малко качество. Тъй като аз самата за себе си винаги изгледам да използвам максимално натурална органик козметика. В момента преобръщам всичката си козметика и така малко по малко я разчиствам и схвърлям всичко
това, което не е, съдържа парабени и не е натурално. И заменям с всичко, което е натурално и органик. Но тъй като това коства доста пари, тъй като до сега съм вложила страшно много пари във всичките ми гримове и козметика. И за да стане един такъв big change, се изисква доста време и доста пари. Затова става така малко по малко. Но въпреки това, всеки път съм супер, как да кажа, много ми се правят тези клипове. Искам да покажа някакви идеи и неща, които съм научила, които искам да споделя с вас. И затова в някои от моите клипове все още използвам някои козметики и гримове, които не са органик и натурални. Но това във времето ще се промени. Защо използвам натурална козметика и органик неща? Това е заради кожата ми, тъй като имах акне, все още го имам и се боря. Имам доста клипове, говорейки за това. Също така ми откриха нещо като рак на кожата, което всъщност беше главната причина да промени моето мислене за всичко, не само за козметиката и за храната. За това, че всъщност наистина трябва да сме много-много внимателни с нещата, които ползваме и слагаме върху лицето си. Това беше главната причина, която преобърна моето мислене. Но нещата стават малко по малко. Другото много обичам да говоря. Аз самата в ежедневието си не нося грим. Почти. В смисъл, почти никакъв грим. Даже не обичам да нося грим. Но просто много обичам съм гримът като грим и самото гримиране. Много ми харесва. Това е за мен като рисуване, като изкуство, само че върху човек. Харесват ми реакциите на хората и на клиентите ми. Това е най-хубавото. Може би едно от най-хубавите чувства. Аз самата, да, за себе си не съм почитателка толкова на грима, колкото е странно да звучи. Но обичам да го правя. Просто, да. Друга информация, която мога да ви дам за себе си, е, че бях, все още съм, представител на EcoTools за България, както Rio Techniques и LA Girls. Това, че включвам тези продукти в клиповете си и ги представям, не означава, че правя реклама на тези продукти. Нещо, което не ми харесва, винаги ще кажа, ако не ми харесва. В момента работя за няколко големи фирми, като Dior, Lancome, ще ви ги забравям. Guerlain, Dior Lancome, Guerlain, Origins, така, доста са, като предимно работя за Dior и Origins, като говорим за козметика, т.е. като говорим за грим, се поставям най-вече в Dior и Guerlain. Работих като гримьор при тях на повикване, така да го кажа. Тоест, когато има големи събития или имат доста букинги за грим и така нататък, ме викат и съответно аз ходя и работя с съответните клиенти. Тъй като работя на ни от най-големите места в Лондон, за което съм много благодарна и щастлива, се срещам с наистина доста известни и добри гримьори, професионалисти от всякъде и в същото време се обучавам и научавам доста интересни и нови неща от тях също. Затова ми е доста, как да кажа, интересно и така с удоволствие искам и бих споделила това с хората. В ежедневието си виждам всякакви и всякакви странни хора също така. Аз съм човек, който се занимава с много неща, така че не мога да кажа, че съм гримьор, не мога да кажа, че съм фотограф, не мога да кажа, че съм актриса, не мога да кажа, че съм нещо изобщо. Аз не мога да се поставя в нещо просто, ето така. Аз съм, как да кажа, colorful. Аз обичам да правя много неща. Обичам да се занимавам с мода, обичам грима, обичам актьорското, да гледам театър, да правя театър. Така че не мога да се поставя като едно определено нещо. Занимавам се също така и с хранене, nutrition stuff, холистично хранене, веган хранене, vegetarian и така нататък. Затова изглежда ли малко странно, нали, тя пък, коя че, нали, има мнение за всичко, само че просто така ми се стекло живота. Такива хора има около мене, продължавам всеки ден да се уча, не казвам, че съм професионалист в всичките тези сфери или че съм нещо специално, просто така клъвам си от всякъде по-малко и гледам да развия нещата, които обичам да правя. Отделно това обичам и да рисувам. И така също само ще метна.
Другото нещо, което ми е страшно голяма страст, това са камъните. Моите бебчета! Много-много обичам камъни. Затова мисля да направя клипове в последствие с тях. Странно, когато, особено когато нещо много ми е excited, нещо, което много обичам. И съм като малко дете и говоря, че така и съм супер excited. Чем да се правя сама козметиката, гримове и всичко всъщност. Ще се радвам, ако имате някакви определени въпроси или ви интересува нещо определено. И днес пече в Лондон, което е страхотно, затова успях да запиша съответно тези клипове. Така че за в бъдеще и като цяло се извинявам, защото клиповете ми изглеждат страшно мрачени. Някой ми каза, че съм много сериозна, когато правя клипове. Страшно мрачени, защото вън обикновено няма никакво слънце. С светлината все още имам проблем, имам все още проблем с камерата. С абсолютно всичко. Така че да, моля да ме извините за това. Благодаря ви, че гледахте и този клип. Благодаря ви, че гледахте и този клип. Ще се радвам, ако желаете да се абонирате. И ще се радвам, ако имате някакви въпроси към мен, на които мога да отговоря. Между другото, съм 1,55 м.